реалността. Тоест България в момента не се занимавам с нищо. В такъв смисъл не работя. Но моите планове са просто да напусна България. Това беше един от мотивите всъщност да се регистрирам в този сайт и така нататък. Просто съм прекалено разочарован от нещата, които стават. Искате да напуснете България и затова сте да, казали, бях вече веднъж, веднъж в чужбина. Сега планувам много пътуване в чужбина и това беше така мотива ми. Нали, за да избягам от реалността, която е в момента тук. И да си да се регистрирам в Виртландия. А вашия мотив? Накратко. Друго малко за мен. Аз съм IT специалист, менеджер IT операции в реалността. За мен първо беше чисто любопитство. Трябва да си призная, самия участвам в много виртуални мрежи и социални, и бизнес, и технически. И началото наистина чисто любопитство. В момента съм къде активен, къде пасивен участник, но в две основни дискусии. Едната е техническата, IT, другата е политическия съвет. Един нов свят, който те първа разработвате, държавата Виртландия. Благодаря ви за участието. Това бяха Димитринка, Румяна и Ромео, трима граждани на първата суверенна виртуална държава в света. В студиото на тази сутрин за интернет ще говорим